demonstration of friendship between the dolphins and the trainer. Жест на приятелство. Здравей, Лана! Здравей, Доли! Hello, Dolly! They greeted each other. They wished each other good luck, but now the dolphins are going to greet you for welcome too. Сега делфините поздравяват гостите. Всички вас са добре дошли. Ladies and gentlemen, welcome. Herzlich willkommen hier in Disney, der Wochenschau der Gäste. Очакват ви много интересни минути с нашата програма. Обръчите първо трябва да бъдат открити и върнати. След това в синхрон. The dolphins have to find the hoops and to bring them back synchronous if possible. If possible, bravo! Още веднъж. Once more. They are trying to bring back the hoops together. Together again. Отново заедно. И отново аплодисменти. Браво! Excellent! Отлично! Нямат си ръце, като нас хората да си помагат, но имат желанието да подражават на човека. Вижте как ще го направят. They don't have hands to hold the balls, and that's why they импровизират in order to be like us, за да бъдат като нас. The lady of the Dolly, браво, Dolly! Йоана, браво, браво, the Dolphins. Сега продължаваме с една интересна серия от баланси с топки. You're about to see a number of balances at the beginning, two balls at the same time. Two balls, две топки. Сега внимание, attention, размяна, change, размяна, топката. Още, аплодисменти, още. Малък глас, моля. Страхотни са и Доли, и Йоана. They're great, excellent, отлично. Колкото обаче е по-малка топката, толкова е по-трудна задачката за нашите приятели. По-малка топка означава и по-сложен баланс. This time the task is much more difficult. Smaller ball, harder balance. Доли се опитва да задържи на бутулка. Не е лесно. Доли is trying to hold the ball over her nozzle. It is not easy. It is not easy. She follows the left hand of the trainer. Следи лявата ръка на треньора и когато той пожелае, я връща обратно. И така директ на най-интересните всички баланси. You're about to see the most interesting balance with a ball and a hoop at the same time. И топка, и обръч едновременно. Аплодисменти след малко. За Доли! Браво, заслужава старанието на Доли, аплодисменти. The lady Dolphin Dolly is trying really hard. Yes, it is not easy. It is not easy. Again. Сега отново. Бол, топка, хуп, обръч. Браво! Ето сега се вие. Браво! The lady Dolphin Dolly is a lady Dolphin who deserves your applause. Заслужи аплодисменти Доли. Браво, excellent. Отново ще има обръчи във водата, да видим кое ще бъде по-различно за този път. Hoops once more, this time something different. Bubbles, the dolphins are showing us now. Hoops, balance, обръч, one by one. Една по една. Доли, the lady Dolphin Doly, and the lady Dolphin Йоана. Браво, the Dolphins! Отлично се справят тук. Нашите приятели заслужават много щедра награда от вкусна риба. The dolphins deserve more tasty fish.
И сега нещо много любопитно, интересно. След малко ще поканя на сцената едно прекрасно момиче. Точната дума е русалката на Варненския финал, която ще ви демонстрира